Зърното на върха на планината Дейвид Уикерсън, 1 юни 1983 г. Пророческо послание Изобили от зърно ще има на земята, до върховете на планините. Подът му ще се люлее като ливанската планина. Псалм 72.16 72 Псалм е пророческо видение за властта на Господ Исус Христос. Той е зърното на земята, по хълмовете. Ако лъжитното зърно не падне в земята и не умре, то си остава самотно. Но ако умре, дава много плод. Йоан 12:24. Плодът на неговата смърт е произвел мощна жетва от духовни дървета, чието клони се разпростират като ливанска гора, люляна от ветровете. Христос ще е, той ще владее от море до море. Псалм 78.2. Кръстът беше положен на хълм, наречен Голгота. Пророците ги наричаха Светия Божий хълм. Тук, на тази свята Божия планина, шепа зърно беше положена в гроба. Това се ми умре и хвана корен в сухата земя и поникна стръг Възкресение. Днес виждаме всичкото зърно като силата на Възкресението продължава да ражда славна жетва. Несъмнено, плодът на неговата смърт, погребение и Възкресение е станал като ароматно ливанско вино. Осия 1467. Ние, Божиите деца, също сме тази шепа зърно на земята на хълма. Ние трябва да отидем с Него на Голгота, да умрем и да бъдем възкресени заедно с Него в силата на властта. Това пророчество се занимава с семе, което е занесено на хълма, за да умре, за да може да принесе много плод. Това е славно видение за кръста на нашия Господ Исус Христос и последствията му върху нези, които го разбират. Можеш да разбереш това пророчество, ако помниш. Зърно, земята, на хълма, много плод. Първо, Планината представлява святият хълм на неговото присъствие. Кой ще възлезе на хълма Господен и кой ще застане на неговото свято място? Он е, който изчисти ръце и с непорочно сърце, казва Псалм 24.3.4. От самото начало Бог е и свят святи хора на планината на присъствието си да чуят от небето и да ги подготви за велико ново дело. Бог призова Авраам на планината, за да го изпита, да му се докаже в духовните очи и да го доведе до близко общение със себе си. Точно там Аврам получи знанието кой е Бог. И Аврам наименува това място Еова Ире и според това се казва и до днес. На хълма Господен ще промисли. Битие 22.14 колко беше просто откровението, което получи той, че Божите тайни се откриват само в святото му присъствие на покорни слуги, които са готови да опрат ножа във всичко, което им е скъпо в живота. Мойсей беше отведен от Бог на планината Хорив, където получи призива си да изведе Израел от робството. И всеки път, когато Бог искаше да говори на народа си, Мойсей беше завеждан обратно на планината на светото му присъствие. И като се възкачи Моисей при Бога, Господ го повика от планината. Изход 19.3. Точно на върха на планината, Господ за пръв път среща Мойсей. Това стана на същите възвещения, на които му даде закона, и там Бог го въведе в пълно съдружие на вечния живот. Моисей ходеше с Бог на върха на планината. Той живея в самото Божие присъствие на святият му хълм. И когато слезе оттам, за да работи между хората, лицето му сияеше от присъствието на Бог. Иоанн беше воден от духа до огромна и висока планина, за с Бог, и точно там той получи славното откровение за църквата от последното време. Иоанн каза, и отведеме чрез духа на една голяма и висока планина и ми светия град Иерусалим, който слизаше от небето от Бога и имаше божествената слава. Откровение 21:10:11. Апостол Петър беше на планината в Божието присъствие, когато чу гласа на Господ. Той е глас, чухме сами ние, че дойде от небето, когато бяхме с Него на светата планина. Второ Петрово 1:18. Илия беше на планината, когато чу тихият, малък глас на Бог и имаше видение на святото му присъствие. Ето ви поразително доказателство за това, че човек трябва да се изолира от света и да отиде на святия хълм на присъствието му, за да чуе от Бог. Апостол Петър чу от Бог, когато беше с него на хълма. Лесно е да се стигне на върха на планината. Влизаш през тайната стаечка и стоиш там, готов да пожертваш всичко, за да останеш насаме със са святото Божие присъствие, докато не се подпали душата ти. Там се стига като се връщаш в стаечката всеки ден, изкачвайки се по-високо всеки път, над скали и урви от съпротива и не се връщаш назад, докато не достигнеш билото. Никой не достига билото на Божието присъствие с едночасово посвещение. Това трябва да стане начин на живот. Меките и мързеливи никога не достигат до там. Там достигат само посветените и решените. Откровението на Христос е твърде огромно, за да бъде разбрано напълно някога. Но тези, които се затварят с Бог в молитва, печелят непрекъснато растящо разбиране за Христос, когато Святият Дух го разкрива в сърцата им. Къде е горящият храст на откровението? Къде е демонстрираната сила на Ехова, къде е мястото на откровението за църквата в последните дни, на върха на планината в неговото присъствие. Там, където Божиите мъже и жени ходят, тези, които толкова много искат да чуят от небето, че изключват всички човешки дейности, за да търсят лицето му и отказват да слезат долу, за да служат, докато не приемат Божественият му блясък. Второ. Бог желая да посъди всеки един от нас на планината на присъствието си. И много племена ще отидат и ще рекат, дойдете да възлезем на да хълма Господен, в дома на Якововия Бог, той ще ни научи на пътищата си. Исая 2.3 и тях ще доведа в светия си хълм и ще ги зарадвам в моя молитвен дом. Исая 56.7 Посланието на Святия Дух до всички Божии хора днес е Върнете се на хълма, върнете се към святото му присъствие. Мнозина вече чуват този призъв и отделят време за молитва и търсене на Бог. Други ходят в фалшните си пътища, твърде заети с детайлите на царството, за да се покачат на святия хълм. Исаия видя и двете, славата на буден служител и трагедията на спящ, сляп пазач. Докато някои пазачи се отърсват и се връщат на Божия хълм, за да чуят свежото слово от небето, други ще бъдат загубени в глупостта и да тъпотията на безкрайните дейности и самоуспеха. Всичките му стражи са слепи, те са невежи. Те всички са неми кучите, които не могат да лаят, които сънуват, лежат и обичат дремане. Да, лакоми кучета, които никога не се насищат. Те са овчари, които никога не се насищат. Те са овчари, които не могат да разъждават. Всички са се обърнали към своя си път, всички за печалбата си, всички до един. Исая 11 Исая каза, че те са избрали този път, толкова егоистични и заети с делата на собствените си ръце, заинтересовани само от това, което правят, духовно мъртви, защото оставиха Господа и забравиха святата му планина. Исая 65.11 Божи служители, по-добре да чуем предупреждението на пророк Исаия. Той предупреди. И Господ, слугите си ще нарече с друго име. Исаия 65.15 Той ще изгори и ще изхвърли всички, които отказват да се завърнат в тайното място и ще издигне нови хора. Духът се надига и нова армия от планински хора, които ще прекарват време на саме с Бог, затворени в святото му присъствие, ядящи и пиещи и слушащи го му, получаващи ново видение, връщайки се с радост, за да освободят тези, които стенат от сърдечна Бога. Исаия 65, 13, 14 О да, те ще се върнат, но с сила и власт. Положително, Божието сърце трябва да се радва на тези, които отделят време да постят и да се молят и да прекарват време в присъствието му. Но колко тъжен трябва да е той при наличието на толкова много немолещи се, неосветени, егоистични служители, които прекарват съвсем малко или абсолютно никакво време с него. Срещам се с някои от тези заети служители и ме се къса сърцето. Не, че съм една крачка при тях в духовната зрелост, но че това, което се случва е толкова видно за събранието, че нещо трябва да се направи. И Бог ще го направи скоро. Покойният Остин Спаркс написа. О, тази ужасна показност на човешката плът в царството на Божите неща. О, тези репутации на гръба на това, което принадлежи на Бог. О, какво удоволствие изпитват хората от това да имат място в църквата? Той добави, Днес има две класи в църквата. Онези, които така са организирали християнските дейности, като че всичко е въпрос на страхотен бизнес, който трябва да се поддържа чрез управление и чрез собствената си инерция, чието непрестанни дейности са считани сами по себе си за живот и сила в резултат на което има малък интерес по въпроса на духовните дълбини. Предприемачеството и амбицията в Бог се отнасят арогантно с това да очакваш Бог. Те са толкова въвлечени, толкова посветени, толкова водени, че бавният спокоен малък глас на духа няма как да бъде чут. Тяхната ярост и ревност за Христос не е дошла под плъмтящото око на присъствието му. Другата класа се състои от онези, които са толкова установени в традициите и определените схващания в доктрините, че за Святия Дух е почти невъзможно да ги води в едно по-цялостно откровение за Христос. Исус беше заед, както всеки проповедник и евангелизатор от нашето време. Той служеше на хирите и беше на разположение на всички тях. И въпреки това, той намираше време да се откъсне от всичките си дейности и да се осумоти с баща си на хълма. И като разпусна народа, качи се на бърдото и се помоли на саме. И като се свечери, той беше там сам. Матей 14, 23 и ти ми казваш, скъпи мой служител, че нямаш време да излезеш от цялото това нещо и да се усамотиш с Бог. Но ти трябва да се откъснеш. Да се откъснеш от хората. Да се откъснеш за малко дори от семейството си. Осамоти се. Затвори се с Бог и отново чуй от небето или да си остани с собствените ти планове. Християни, пророците предупреждават, че тревога и отчаяние ще ослабят сърцата на онези, които изоставят планината Сион ние трябва да извикаме Върни ни, о Господи, върни ни, дай ни сърце отново да постим и да се молим. Направи ни худатай, и ни себе си. Точно на планината Езекил казва, че ще видиш ясно греха на сърцето си и ще бъдеш смирен. Там ще си спомните за постъпките си и за всичките си дела, в които се осквернихте. И ще се погносите сами от себе си поради всичките злени, които сторихте. И ще се осветява вас пред народите. Езекил 20, 41, 43 възлюбени. Нашият Господ ще изиска смирение и премахване на очарованието от служителите и евангелизаторите си. Всяка себезначимост трябва да си тръгне. Зърното трябва да умре. Той трябва да ни заведе обратно на хълма си, за да премахне всичко, което идва от егото. Репутацията ни, достоинството ни, всяко желание за признание. Той трябва да ни освети пред очите на света. Пречистващият му огън ще събуди нови и божествени принципи у нас твърде дълго сме били мъртви за божествените принципи, които са необходими, за да спасят църквата от хаоса. Господ повече няма да е доволен от обща доброта в дома си. Той вече търси огъня на светостта в сърцата. Единственият критерий за непрестанното Божие благословение върху всеки служител или служение е действителното присъствие на Исус Христос. Повечето от нас започнахме с Бог на Святия Хълм. Радвахме се в присъствието му и бяхме плодотворни. Но нещата от живота се намесиха Измъкнаха ни от това присъствие, оставяки ни сухи и неосъществени. Слезахме от планината просто за да съществуваме в долината на депресията. Повечето служения стартираха като шепа зърно в земята на планината. Това беше малко начало и създателят му беше човек, който, както и Павел, умираше всеки ден. Божието присъствие беше по-важно от самата работа. Много време се прекарваше с Бог в тайното място. На пъствията идваха преди всичко след чуване на Божия глас в молитва беше служение родено в молитва, пост, смирение и вяра. Но сега, когато Ливанският пост изпълни хълмовете и долените и всичката тластина и бъчвите с вино са пълни и преливат, когато всичките са богати и притежават много вещи, не се нуждаят от нищо. Дойдоха отечение, неспокойство, суша. Планината на присъствието му е пренебрегната и служението, което започва като малка шепа зърна на планината, губи смисъл си да съществува. Едно служение може да има посветеност към Бог в историята си, да е истински израз на Неговата благодат и сила, и въпреки това Бог не е длъжен да го запази, ако то вече не е инструмент на действителното му присъствие. Бог е издигнал много служения, които по-късно са отпаднали от божествената му цел. Господ махна светилника на присъствието си от църквите в откровение на Иоанн поради загубата на свежи любов към него. Бог няма да подкрепи въображаем образ на неговата святост. Ако мъжът на върха не е затворен с Бог, черпещ от енергията на истинското му присъствие, това служение е противоречиво в самата си основа и не може да продължи да бъде Божия уръдие, с което той да занесе посланието си в света. Колко важно е всички служители да се върнат към първата си любов, ревността, молитвата и поста. Трето. Всички ние трябва да се върнем към Божието присъствие или ще изпадне в морално разложение. Защото се загуби житото, Семената изсъхнаха под бутушите си, защото житото изсъхна. Юил 1.10.17 Юил предвиди моралното разложение на тези, които изоставяха планината Сион. Гниещото жито говори за морално разложение, дух на израждане. Когато житото не умре, то се разлага. Ако откажем да обрем за греха чрез силата на кръста, това ще ни постави в позиция на прогресивна безнравственост, Считам, че е ужасно да стоиш в харизматично поклонение, където стотици извисяват високо глас, хвалейки, танцувайки и викайки в името на Господ, а след това много от тях се редят за молитва, изповядвайки, че ги боли, че са объркани и са хванати от силата на тайната поход. Посред съживление на обилно хваление, все още има пасивно отношение относно греха, правенето на компромиси, примирение към живот без победа и пълната власт на злото. Твърде много свети стават за да хвалят, но не и за да вземат властта над Садана и над злата поход, която все още ги върсва. Колкото повече стоим извън присъствието му, толкова по-беззрастни ставаме. Толкова много сме заети с грижите на нашето време, че отпадаме от верата си. Губим радостта си, ставаме раздразнителни, неспокойни и губим посока, понеже отлагаме срещата си с къщната стаечка, където да бъдем обновени чрез славното Господно присъствие. Сатана ще се опита да ни ослаби, като не държи далеч от святия Господин Хюм. Ако всички ние скоро не се върнем на планината и не дойдем с слабата на присъствието му, ще ставаме все по-непокорни и грешни. Най-лошото ще бъде, че ще бъдем лишени от всякаква възможност да бъдем плодотворни в Божията работа. И когато веднъж станем ябови и излезем от присъствието му, Сатана може по-лесно да ни убеди, че сме загубени или безполезни. Църквата и служението днес изпитват недостиг на истинско вътрешно откровение за Исус Христос. Ние сме фокусирани върху работата си, а не върху Христос. Проповядваме почти всичко, но не Него. Проповядваме истина без живот. Когато Христос наистина е разкрит на сърцето, всички интереси са променени и очистени. Когато Божият мъж или жена започне да прекарва време на Неговата планина, те започват да разбират така, Както и всички, които се беха затворили с Христос, че никое служение, никое църква, никое събрание няма право да съществува преди Бог, освен ако не е истинският израз на Христовото присъствие на земята. Нито пък ние имаме право да наричаме себе си християни, ако отказваме да прекарваме време святото му присъствие всеки ден, търсещи не ново откровение, а пълно откровение за Христос. В противен случай това е някакво нещо, на което сме посветени. Някаква работа за Бог, някакво свидетелство, а не самия Христос. Това е така, защото Христос е бил толкова зле формулиран, че много християни не са намирали стабилно място в него. Те са били евангелизирани, но не и научени да стоят в присъствието на Исус, докато не станат властващи светии. Посветили сме се на идеята за вяра, но не и на молитвата и изучаването на Библията, които произвеждат вярата. Нищо чудно, че толкова много се развеждат. Нищо чудно, че толкова много са завличани от всеки вятър и вълна от лъжливи доктрини. Нищо чудно, че има толкова много безнравственост и самодоволство сред Божия народ. Толкова много болка, толкова много отчаяние. Решили сме си от познанието и откровението, кой в действителност е Христос, просто защото не сме се приближили за да чуем. Христос живее в нас като квартирант, а не сме се запознали с силата и властта му колко успешно само се нуждаем от ново откриване на Христос във вътрешния ни човек. Ето останалата част от пророчеството в Псам 72, относно това, което Бог ще направи за унези, които се върнат на планината на присъствието му. Ще им разкрия славата на мира си. Планините ще донесат мир на людите. Псалм 72.3 ще вали върху душите ни като нежен дъжд, върху току-що толкова се наливада, премахвайки сушата. Той ще слезе като дъжд на окоса на ливада, като ситен дъжд, който уросява земята. Стих 6. Ще ни даде сила да имаме власт над силите на тънената. Той ще владее от море до море и неприятелите му ще лижат пръста. Стихове 8 и 9. Ще ни избави от належащи нужди и физическо бреме. Защото той ще избави сиробаха, когато вика и обнетеният и безпомощният. Стих 12. В присъствието му ще умрем за себе си и ще възкръснем умновени, за да дадем плод и да имаме радост. Пред Твоето присъствие има пълнота от радост. Отясно на Тебе, всякога весели. Псалм 16, 11. Ще ви спася от всичките ви нечистоти и като призова живото ще го умножа и не ще вече да ви докарам глад, ще умножа плода на дървото и рожбите на полето. Езекиил 36, 29, 30 аз ще изцеля отстъплението им и богоханието му като ливан. Коните му ще се разпространят. Изново ще се съживят като жито и ще процъфнат като лоза. Осия 14.47 Ова ще има песен, както в нощта на тържествен празник, и сърдечна веселба, както когато тръгват с свирки, за да отидат при канарата Изрилева, в Господния хълм Христос. Исаия 30.29.30 изпрати светлината и истината си, те нека ме водят, да ме заведат в Твоя свят хълм и в обиталищата Ти. Тогава ще вляза в Божия алтар, при Бога, моята превъзходна радост. Псалм 43, 3, 4 И така, братя и сестри Христос, бягайте като лод, който избяга в планините, за да спаси живота си от този зъл свят. Битие 19.17. Бягайте през колата, която е Христос, Знамето се вее на планината, призоваващо всички Божии избраници на празденство от добри неща в присъствието му. Не пропускайте онова, което Бог скоро ще направи. Завесата се вдига и престои славно откровение за Христос. И на Той хълм Господен на силите ще направи на всичките племена огощение от тлъсти неща, огощение от... И на Той хълм Той ще развали външното покривало, което е мятано върху всичките племена и покривката, която е прострена върху всичките народи ще погълне спърта за винаги. И Господ Бог ще обърше сълзите от всичките лица и ще отнеме укора на людите си от цялата земя. Защото в този е хълм Господната река ще почине. Исаия 25, 6, 11